друг начин. Така че е оценила това. Какво мислите за тая мания за дати? Нали се сещате? 5.05.2005, 6.06.2006, 7.07, сега чакаме да стане 12 декември 2012. Ами, аз лично не го приемам като съдбовно, но хората, повечето хора са суеверни. Те май се страхува да не си забравят деня на сватбата. Няма опасност. Не се бях сещала за това, но да, наистина по-лесно. Аз мога да кажа в рамките на шегата, нали сега 12.12.2012, според календара на майите го дават края на света и така ние сме се майтапили, че можем да теглим по един кредит за сватба и после да не го връщаме. Това е. Да, който се чуди дали да се ожени, защото няма пари. Тегли кредит, дава парите на 12 декември, пък после се чуди откъде да ги връща. Ще разработвате онлайн магазин? Да, където той ще отговаря най-вече за него, тъй като е така отговаря за техническата част и за продажби, за маркетинг. Като там ще предлагаме и аксесуарите, които всъщност гражданите на Добрич могат да видят в физическия ни магазин. И планираме, може би, по-нататък да разширим и с булченски рокли, защото за момента са по-дребни аксесуари. Но това е още... Нашата цел е, ако примерно има младоженци от Перник и харесват нашия стил, да могат да се докоснат до него, като си вземат. Да, много обича да дава примери с Перник. Защо? No. Защото е много интересен град. И кое му е интересното на Перник? Така се говори, че хората там са много особният. Да, различни. Имате ли си екип или сте само двамата? Или си набирате екип? Как точно става? Ами, по време на всички разговори и срещи с младоженците, обикновено ние ги провеждаме, само защото е добре да имаш личен контакт, да си винаги на разположение на младите, а вече когато дойде време за самото събитие, самия сватбен ден, тогава със сигурност разчитаме и на други хора, тъй като това е един много динамичен ден, много работа, която трябва да се свърши за кратко време и е немислимо двама човека да се справят. Обикновено екип е от 4-5 човека. Вие как всъщност достигате до тези хора? Ами ние започнахме така в началото с наши близки, които вече имат опита да участват и да ни помагат, тъй като знаят какво се очаква от тях. Естествено под зоркия контрол на нашите очи. И още нещо, което ми беше интересно. Кое е по-важно в случая? Да дойдат хората при вас в агенцията или да се обадят по телефона и да кажат, искаме да се срещнем, елата еди къде си? Това прави ли се като? Ами аз много пъти съм си мислила дали една сватбена агенция има нужда от офис, тъй като повечето младоженци все пак работят, има някакво работно време, което обикновено би съвпаднало и с нашето работно време. Затова ние сме абсолютно гъвкави и бихме откликнали на среща по всяко едно време, на всяко едно място, в удобен за тях момент, защото не винаги могат да ни посетят. Но и двете неща са важни. Хората, които искат на място да дойдат, подготвили сме си едно удобно диванче, където можем да си поговорим, масичка, да ги почерпим с кафе, да разгледат снимки, на място да видят какво предлагаме. Да, все пак планираме да аранжираме, да предлагаме различни аранжировки в офиса, т.е. да си аранжираме витрината в различни теми с времето. Имате една ексклузивна оферта на сайта. Ако някой се регистрира там, получава 10% отстъпка. Да, това е един вид бонус за интернет потребителите, които са достигнали до нас по този начин. Така че могат да го направят. Това, което искам да ви попитам за последно, тъй като времето ни изтича, е как се оправяте, когато трябва да направите нещо, което не ви харесва, но така да го направите, че хората да останат доволни? Ами, това много пъти съм си мислила дали мога да направя нещо, което не ми харесва. Обикновено
Стремиш Защо се идва да... един земеделски производител, примерно казано, в региона има доста, с много пари, хищ не му пука колко ще плати и казва, искам тук една фолк-певица, мастита да дойде и с всичките претенции, вие примерно не харесвате да слушате такава музика или пък както и да е, в такъв аспект си го представете. Ами все пак... По-скоро може да възникне конфликт с темата и с желанието за декорацията. Дали ще съвпадне с нашия стил, който е изграден и после ще си го защитаваме. А пък иначе за музиката... Все пак това е тяхното тържество и ние се съобразяваме, разбира се. Това точно попитах. В случая лесно ли е на един човек да се съобрази с капризите на съответните младоженци, техните родители? Ами не е лесно. Точно за това си е трудна работа, макар и къде изглеждаше красива отстрани, си е доста трудно. Все пак, когато работиш с хора, които са пък и на всичкото отгоре на различно мнение, е много трудно, но разбира се, трябва да се стигне до някакъв компромисен вариант и, както казах, най-важни са според мен желанията на младоженците. А имало ли е моменти, в които свършва сватба и се чувствате тотално изтощени и изчерпани? Винаги. Защото сватбеният ден започва от много рано. Ние сме на крак да подготвяме мероприятието и обикновено след пък като хората приключат с тържеството към 2-3 часа, зависи до кога е продължило. След това ние пък трябва да приберем цялата декорация, което отнема още поне 2-3 часа. Тоест, нашия работен ден приключва в ранни зори, има в случай, когато се прибираме в 7 часа сутринта и е много изтощително, защото си прекарал 24 часа на крак, когато си преживява много стрес, много неща са се случили през този ден. Така че бих казала, че след всяко едно събитие се чувстваш много изморен. И нещо, което не казахме, освен в Добрич, смятате да направите филиали в Каварна и в Балчик. Ами филиали за момента не, по-скоро сме мобилни, можем да пътуваме до там, когато мероприятията са на друго място. Добре, защо не сте мислили за Тервел, за Генерал Тошево, за Крушари, примерно? Защо не включите цялата област? Абсолютно сме отворени. Стига да имаме клиенти оттам, няма проблем да направим тържество. Вие просто не казвате, не ограничавайте Каварна, Балчик. Аз останах с впечатление. По-големите просто защото наскоро се образува една такава мода да се женят хората по голф игрищата, пък те са точно между Балчик и Каварна и са 4. Да, за това ги упоменахме като региони, но това са главните точки. Там става много красиви сватби с гледка към морето. Такива красоти са. Вие имали ли сте сватба в голф комплекс? Да, имали сме. Там церемонията беше на едното голф игрище, на плажа. Самото тържество беше на другото и беше постоянно тичане, пренасене на сватбена арка, която тежеше не знам колко килограма. 50-60. 2-3 мъже я носеха. И в момента планираме една такава сватба, която е между българка и чужденец. Както ви казах, аз много ги обичам тези сватби, защото там си е абсолютно част от всичко. Още повече, че те живеят може да се развихриш. И много разчитат хората на теб, особено ако живеят в чужбина, тържеството ще е тук. Защото това са много гости от различни страни, ще имат нужда. И тогава вие показвате целия си потенциал. Тогава сме във вихъра си. Да. Добре, много ви благодаря за това гостуване. Може би да припомним, утре вечер от 18 часа в новия офис на сватбена агенция Стилеза, който се намира на Даме Груев срещу ДСК, бившето ДСК, да кажем. Точно така. Благодаря ви много, че ми бяхте много гости. И ние благодарим. Надявам се след този разговор утре да има опашка пред вашата сватбена агенция. Надявам се на много хора да създадете сватбени приказки и да са доволни. Още веднъж беше ми много приятно, че бяхте на нас също. Благодарим за поканата. Благодарим за поканата.